Тати, това да не те е къщичката? Къде си вляза? Така ли ти е новото място? Ти са му наказали се? Какво направи? Опа! Нищо не е спомнил. Айде, излез. Да. Като не можеш да излизаш, няма да влизаш. Готово. Опа. Внимавай ръба, тати. Опа. Че? На кръка ли запецна? Опа, шпагат. Айде, ще го махна. Дай. Готово. Ще влизаш пак. Ще влизаш ли? Много готино си подредил туалетната хартия. Не продължаваш. Аз мисля, че това е декорация. Правиш го все едно е зимата и ще вали сняг. Имаме си сняг в къщи. Да? Да. Тати, айде ще трябва да ходим да се трудим. И вътре ли трябва да има? Хубаво. Айде да ходим да се оправим.